Да. Това. Да. И това. Ето Да. вижте. Много благодаря. Довиждане. Много ви благодаря. Ще се видим пак. Чао! Чао! Здравейте хора, напазарувахме от Парадайс. Сега да ходим към Лили. Айде! Сега вече са дни как се пали Лили в София и в Перника. Ще ходим, защото в София има хубави неща. Здравейте! Днеска ще видим ето тези неща на Essence. Извинете, може ли да ми ги сложите в турбичка? Да, сега. Това ли е? Да, много ви благодаря. Довиждане. Чао!